Яжте това и тази зима ще забравите за лекарствата. Вижте как приготвям мариновани чушлета халапеньо. Измил съм си чушките, а сега ще скъся леко дръжките им. Халапеньото е изключително богато на веществото капсаицин, което ускорява метаболизма, подпомага изгарянето на мазнини, а и също така повишава нивото на хормона на щастието. Време е да ги опукаме. Докато все още са горещи, ще поръся с сол и захар. Затварям ги, за да се задушат и да си поемат от подправките. А през това време ще си нарежа копър, който помага на храносмилането и намалява подуването на стомаха. Чесън – мощен, естествен имуностимулант. Моркови – богачи на витамин А, полезен за кожата и очите. Аз добавям и корнишони. Те ще поемат от лучевината и аромата на халапеньото, а в същото време ще останат хрупкави и леко пикантни. А сега смесвам всичките съставки. Внимателно разбърквам всичко. Накрая заливам с оцет. Той е естествен консервант и пробиотик. Затварям за поне една седмица. Заповядайте в ресторанти Немо, за да видите как са се получили.